Сега одиме со интегралното интервју со поранешниот бугарски министер Паси. Разговорот го водеше Горан Момировски. Господине Паси, дали е можна одлична релација помеѓу Скопје и Софија, доколку Бугарија не се одлучи да се извини за работите кои што ги направи во текот на Втората светска војна како окупатор на Македонија? Не смятам, че историята трябва да ни пречи и смятам, че е признак на едно политическо спокойствие, ако една страна е готова да се извини, стига това извинение да работи за бъдещето. Всяко нещо, което може да работи за бъдещето на отношенията между две страни, за бъдещето на целия регион, смятам, че може да бъде направено, стига да, разбира се, да не се отклонява от историческата действителност. А историческата действителност, както знаем, има твърде много прочити. Иако генерално односите помеѓу двете земји се добри, сепак не можеме да не споменеме случајот со правата на македонците во Бугарија. Имено бугарските судови пред неколку години го одбија нивното барање за регистрација на нова политичка партија. Дали Бугарија може да си дозволи повторно да го одбие барањето на партијата Умилин Денпирин за регистрација на нова политичка партија, особено ако се имаат предвид реакциите кои што доаѓаат од Брисел и Страсбур? Аз не смятам, че отношенията между нашите две страни могат и ще бъдат нарушени от каквото и да било. Винаги има конюнктурни съображения, които могат да бъдат отчетени по един или друг начин, но стратегическите интереси и на Македония, и на България съвпадат. Те са в момента България и Македония гледат в една и съща посока към Европейския съюз и към НАТО. И смятам, че това е много по-важно от всичко останало. Не е историята тази, която прави нашето бъдеще, а ние сами ковем нашето собствено бъдеще. Смятам, че отношенията, които бяха създадени по времето на правителството на Симеон Сакскобургготски, не само по време на моето председателство на ОССЕ, оставиха трайни резултати. По време на нашия мандат успяхме да подпишем едно много важно съображение за политическо решение за прокарване на железопътната линия между Скопие и София. Успяхме да предложим, нашето правителство предложи отварянето на два нови гранично-пропускателни пункта при Черната скала и при Хайдушки кладенец. Успяхме да подпишем изключително важния проект за Амбо, за строителството на петролопровода от Бургас до Вльора, който минава и през Македония. И смятам, че нещо повече, като председатели на ОССЕ, България предложи и редица конкретни инициативи за отношенията между Македония и ОССЕ. Смятам, че отношенията ни са в една възходяща тенденция и не смятам, че нещо може да ги наруши. Разбира се, това важи и за двата народа, и за журналистите на двата народа. Ние не трябва да се подаваме на емоции. Помислете си за това какви са отношенията днес между Франция и Германия след 100 годишни войни. Нашите два народа не са воювали, в нашето минало няма разединяващи моменти. Напротив, не смятам, че това, което ни е обединявало в миналото, може да ни разединява за в бъдеще. Македонската јавност имаше негативни реакции кон предлогот за заедничка прослава на неколку национални религиозни празници. Што смятате вие по ова прашање? Смятам, че това е една изключително разумна идея и аз специално не бих се поколебал да направя и предложение за една по-мащабна програма за сближаване между нашите две страни, за сътрудничество между нашите две страни. Како мислите дека ќе биде најдобро да се реши проблемот со визите? Вие согласно препораките на Европската унија ќе морате да воведете визи со Македонија. Се работи за околу 500.000 македонски граѓани кои што секоја година патуваат во Бугарија. Како од ваш аспект, како председател на Комисијата за външна политика на бугарскиот парламент, препорачувате да се реши и да се надмине овој проблем? По отношение на визите, и докато бях министър от 2001 до 2005 година, имахме една много ясна политика. Изпълняваме критериите, които са приети от Европейския съюз, но в рамките на тези критерии даваме максималните възможни облегчения за всички, които искат да посетят България, особено когато се става дума за съседни държави. Има и друг конкретен проблем между Македония и България. Аз не мога да кажа, че това е проблем, но е явление. През последните 4-5 години имаме все повече и повече македонски граждани, които се кандидатират за българско гражданство. Имаме десетки хиляди молби от македонски граждани, които искат да получат българско гражданство по една или друга причина.
Това са хора, които ще формират една нова общност в България. За нас това е непознато явление, но очевидно България става все по-атрактивна държава за всички страни в региона, тъй като имаме апликации и от много други места за получаване на българско гражданство. Тоа беше се во денешните вести на 1 во 19 часот. Останете со нас, следуваат вестите од спортот. Од мен пријатна вечер.